Уважаеми зрители, уважаеми читатели на nationalist.bg.com, къде смятате, че се намираме? Някъде в звездното небе. Всъщност цялото това пространство, което виждате пред себе си, тук е седнал нашия сътрудник, някъде това е около 2 км на запад, около 500-600 метра на север и още около 200-300 метра на юг. Всичко това е камъни, които вие виждате. И изненадата, която откри Георги Велев, най-новият читателен ряд, е, че всъщност всички тези камъни са подредени във формата на спирали. Ето, ние сме очертали с зелено тиксо една от тези спирали. Виждате. Може да я снимем и по-отстрани, да видите как изглежда и да се убедите, че всъщност всички големи камъни, тук също виждате една спирала от няколко камъни, които са подредени, и всъщност тук още една спирала, подредени камъни, и това са все така стотици, може би стотици хиляди, най-малкото десетки хиляди спирали. Какво друго освен звездното небе и мъглевините може да представлява тези спирали. Значи древните траки са имали ясна представа какви са звездите, как изглеждат, защото тук няма данни, че не било наблюдавано Слънцето. Напротив, обаче се вижда, че са наблюдавани звездите. Ние можем само да гадаем с каква точно са били определени, но многобройните камъни, по наши изчисления няколко милиона камъка, които са поставени, означава, че древните траки са направили карта на цялото звездно небе. Всичко това, което се вижда над нашето българското сега небе, а тогава тракийско небе.